Здравейте, аз съм Христо Калоферов и съм посланник на програмата Готови за успех. За мен, както и за много други хора, тя е кауза. Кауза е, защото образованието е изключително важно за младите хора. Образованието е изключително важно за тези млади хора, които са останали без един или без двамата си родители. Тези млади хора, които нямат подкрепата и рамото на близките. Тези млади хора имат нужда от нашата подкрепа, защото един ден те ще бъдат гражданското общество, за което всички ние мечтаем. Те са готови за успех. Подкрепете ги. Изпратете един SMS на DMS 17777 с текст Успех. Или дарете онлайн чрез платформата .bg.